Ето го, нищо не подозиращия рожденник. Не. Заповядай, Поле. Изпълни задължението. То така дълго не се събира. Ева. Здравейте. Чакай, стой. Искам да му видя мутрата. Колко учи има нож в театъра? Бате, един час да го поколи ти да пробваме бама изгледа. Колко са поколи? Последователност, това, че ти си праволинен. Сега да го чете ли после? Как после? Може и после. И без това се глупости. По-добре. Не видя корицата, сега ще видиш кой му. Така. Има ли още изненади или? Не, това беше картичка. Само другото е подложка за картичка. Другата е дъска. Една талпа от чин в улито сме ти свалили. Да си имаш. Абе стига. Айде въди, бе, искам да му видя тъпата физиономия. Хубав цвят сте ги избрали. Да ти тича на риската. Това е въздушна пушка, нали? Ще ви прилича. Искам да извадиш просто. Нали знаеш, че има специален режим за такива неща в самолети? Тази е позволена. Не е перфектният подарък. Варианта с заглушител е забранен. И сега вадиш тук. Извади я, бе. Вадиш и поръчваш. Извинявай, че отворено, обаче се напихме на вечер. Няма трябва плащаме, това е добре. Много е Е, точно. уникален, много е. Много е точно, ще ти легне много хубаво. Не, попитали сме да го... Вече започнаха да те гледат малумно. Чакай да ги снимам и тях. Ето види тъп немец, който гледат просто. Трябва само да се смелваш, че не имаш пушка. Тъй като се забраха всички с свободи. Виж, защо ме поне? Заговорихме и слушка, заговорихме с всички. Няма проблем. Няма проблем. С ефцайки ще ви кажа всичко. Свободно се носи, няма да се проблем. Хората ходят на лов, носят тренекета, кости, по дискотеки, въобще. Да. Е, какви че уникално е, уникален е. Това не се събра. Това не се събра. Това какво е? Миномет. Много хубаво. И то е отворен. Нямаш къде ти я простреляме, човек, иначе ти го слагаме отдолу. Вкъщи на 15. Черната част. Обратно. Чакай да се прицел в цялата. Не знам какво да кажа, много е уникално. Така. Идеята е супер. Видяхте ли, бе? И сами, да, предполагам. Поне помявите няма да тормозят известно време. Мали... Също връбчета е много добре. Не, аз тех да не. Агарки толкова знаеш. Жалко, че така стане, искаме да ти я дадем. Това е. Искаме да ти я дадем преди алките, защото там си ще ви интересно вече. И по-нататък се напиват. Не, това е... Да. Ами... Ще карточката се забележи каква е. Ето още един тъп немец с тъпата му физиономия. Айде сега да се напиеме, пишете.